Да го сложа при нас в овчарката, няма сон някаква разлика. Просто са по-злобни, така че ще е малко по-тегаво, да ме ще по-надолу. Колко са по-леси, толкова по-напред ще ги слагам. Така че мисля, че си е фер така. Много са бързи. Брат, аз ще го видя, ако идва, бе. Да, я знам. Сигурно ще мога го сваля. Един сокол, брат. Много пиле. Пингвина, потроши коленцата, те даже имат коленца и те ще ги строши много добре. Маймунът те убива, ще го сгъна. Та маймуна яба путката, лелина, брат. Много са мускулести. Как ще ме пречука, бе, брат? Ще ме пречука тази маймуна. Брат, тази маймуна първо ще ми е до хуя висока. Ще вкарам две колена в главата и пада. Няма шанс срещу маймуната. Брат, тази маймуна ми е до хуя. Как няма да мога да я бия? От тук ще ми е, брат. Стига. Брой Уининет, защо? Никакъв шанс. Общо взето ще те разкъса. Ще ми разкъса хуя от свирки. Най-много. Брат, ниско е. Та маймуна не мога да стигне до мене, преди съм я нарител. До хуя ми е. Там се... Добре, знаете ли какво? Лек нокаут. Ще сложа лек нокаут. Тибетския мастив, брат, изглежда някакъв супер миловиден. Ще ми е тъпо, че трябва да го бия, но най-вероятно ще го сгъна. Сам Бернаре. И него сгъвам. Това е куче, бе, брат. Как няма мога да убия едно куче?